Здравейте! Шарките по почките не са случайни. Структурите им е резултат от геологично причинно-следствени връзки. Нека обясним с прости думи какви са те. Мрамор – метаморфна скала, образувана в условията на метаморфизъм на варовици и доломити. По същество представлява рекристализирал калциев магнезиев карбонат. Гранит – магмена интрузивна скала с зърниста структура и смесено съдържание на кварц, ортоклаз и биотит, широко разпространена в континенталната кора, както и като следствие на орогенезата на планинските вериги. Травертин – седиментна поликристална скала, образувана посредством преципитация на калциев карбонат от извиращи води. Има най-често и ивичиста структура по посока на водата, но се среща също и шарка с концентрични окръжности. Оникс – криптокристална форма на кварца, разновидност на хелцедона, минерал с тригонална кристална структура, стъклен блясък и твърдосъден по скалата на Моос. Базалт – ефузивна вулканична скала с мафичен състав и зърниста структура. Формира се при декомпресионно стопяване на мантията. Сега, след като всичко ви се изясни, може да спите спокойно.